Днеска сме 5 ноември 2025 година, 10:24 часа. Отивам на Витоша. Както се вижда, мъгла е горе, обаче днеска ми е свободния ден, така че днеска заминавам. Не съм ходил на Витоша над 15 години. Аз съм в квартал Манастирски ливади в момента. Вървя към булевард България. И днеска използвам, че съм с новото яке, което доста топли. И въпреки че знам, че правя грешка, че отивам с обувки, с които не съм ги разтъпкал, но пък това ми е новото DC, което иначе е много удобно и топли. И сега ще го доразтъпчеме. Вчера ходих с него цял ден из центъра. Сега ще го доразтъпчеме. Ще ходим на планина. И така. Сега отивам до булевард България да си хвана автобус 64. Да видим как се ходи в момента на Витоша. Ето това е гледка вече, която ми харесва. Макар че видно още има мъгла горе. Но днеска ми е възможност свободен ден и отивам. Само дето съм дошъл от грешната страна на пътя, трябва да отида от другата страна и сега ще видим как ще стане това. Голямата пътия. Но искам да отида пеша и с автобус да видя как се стига в момента там. Така или иначе няма нито един лифт. Знам, че трябва да хвана автобус 66 до Алеко. Въпросът е как да стигна преди това до автобус 66. Да, автобус 64 идва след 9 минути. И според това, което виждам на Google Maps, имам да хвана автобус 64, който ще ме отведе до Драгалевци. Оттам съм на автобус 66. Сега съм тръгнал от Манастирски ливади. И отиваме на Витоша. Че последния един месец всяка сутрин я гледам планината и ми се ходи и не отирах. Обаче днес времето не е лошо. Мъгливо обаче не е никак лошо. А трябва да кажа, че след повече от 15 години живот извън София доста се е променила. Има разни неща, които ги нямаше. Иначе моята планинска екипировка днеска се състои единствено от тази бутилка вода, литър и половина, която смятам да ми е достатъчно, защото няма да седа много горе. С новото яки съм и имам ръкавици и новите обувки, които още не съм ги разтъпкал. Сега ще ги разтъпчим. Часа е 11:20. С автобус 64 дойдох до квартал Драгалевци. От тук трябва да се прикача на автобус 66. За да ориентирам хората, които не са го правили. Значи автобус 64 спря там долу. Съответно, това е хотел Витоша. Или Витош Кулале всъщност. Трябва да видим какво е. Да, Витоша Тюлип. Значи Витош Кулале. 3 звезди. И ето тук снимката с тази коза е спирката с тази коза е спирката на автобус 66. Така че като се идва, слизате там, идвате тук и според написаното излиза, че автобусът отива до хотел Морени и едно страхотно, наистина страхотно мило момиче вътре от хотела, от рецепцията. Мога да похваля страшно много персонала на хотел Витош Кулале. Ми каза, че от хотел Морени до Хиджа Алеко с 10 минути път пеша. Което не е проблем, защото така или иначе съм дошъл за разходката.
Сега горе мъглата, както се вижда, все още си я бива. Но отиваме да се разходим и ще се разходим. Така или иначе, страшно имах огромно желание наистина за една разходка на Витоша. И да видим какво ще има отворено горе. Може ли да се уредим с една копривена чорба или нещо от този. Тук иначе е топло, но горе е 3 градуса според информацията от Мотен, от уебсайта им. И така, сега колко ще чакам, нямам идея, 11:24. 66 според сайта на градския транспорт или градска мобилност, както се казва в момента, върви на половин час. Да видим. В 12:15 на обяд. В крайна сметка стигнахме последната спирка на автобус 66. Ето го автобус 66. И в крайна сметка разписанието не се оказа вярно. Верен се оказа Google Maps, който каза, че автобус 66 стига не до хотел Морени, а до Алеко. Реално ето го Алекото. Хижа Алеко. И аз съм тук след ужасно много години. Най-накрая има мъгла и има морените и един жалък спомен от времето, когато Витоша беше поддържана и нещата бяха поддържани. Човече, да, тия масички ги нямаше, обаче този кабинков лифт толкова ни беше готино. Помня как се редяхме там на опашка, имаше огромни дълги опашки. Идвахме и тук да се катериме на морените. Но ето тук към 4 часа бяха огромни опашки да хванем последния лифт. Ох, що така бе миме? Що така бе миме? Даже са сложили Atomic Ski. Сега ще ходя в хижата да проверя точно разписанието за обратния път и въпреки, че има мъгла, ще си направя една разходка. Защото тук не е лошо. Видимостта по-надолу беше 60 метра, обаче тук видимостта е доста повече. Ние сме над мъглата, ми се струва. Докъде ще се кача, не знам. Мен идеята ми е по-скоро за разходка наравно. Не толкова за катерене, ама да видим. Тук що си наточих баш Витошка вода вече. Иска да го питам шофьора кога е предпоследния бус, ама той в момента яде, хич не е разговорлив. Ама хич. Тук едни хора ми казаха, че автобусите са през 1 час на половин час. Тоест сега в момента както е 12:30 грубо, следващия автобус ще е в 1:30, следващия автобус ще е в 2:30, т.е. 14:30 и така нататък. Мъглата се качва. Айде да плъзнем на разходка. Пише, че 8 градуса и най-вероятно е толкова, защото не е студено. Очаквах да е 2-3.
Красота. Красота. Тук отстрани 85-6 година, тъкмо бяха миниските на мода, ние карахме миниски. Тук бяха скиорите. Спускахме се с миниски тук. И може би 2008 година моето първо състезание беше точно тук беше старта, планинско бягане от тук до Черни връх, организирано от Димитър Кисьов. Точно от тук тръгнахме нагоре. Беше едно влажно време и ние бегом нагоре. Още един път. От трасето за Черни връх. По-висока. Успешен старт. И аз се издъних. Бях много подготвен, обаче издъних се, защото не знаех къде е Черни връх. И всъщност ходих до съседния хълм, който се оказа на 30 минути разстояние от Черни връх. И тък му се радвах, че бях изпреварил едно момче, едно момиче, ама много значителна преднина направих и не бях последен, защото аз бях начинаещ бегач. И в един момент пристигам горе, най-накрая разбрах, като разбрах, че съм бягал към грешния хълм, полудях. Айде бягай на другия хълм, на Черни връх вече, на станцията. Влизам вътре и ги гледам. И ми се стъжни, защото се оказа, че аз съм финиширал последен, ама карай. За сметка на това пък беше готино изживяване. Първото ми бегово състезание. Оле, мале. Сега питах едни други хора. Те ми казаха, че без 20 реално идват автобусите. Но, демек, в и половина да съм тук. 3,5 бил пред последния автобус. Това значи, че 4,5 е последния, но аз ще бъда тук за 3,5. И че хубава гледка. Яко. Видимост грубо 30 метра. Имаше един бус, дет преди малко паузеше тук, точно защото няма видимост. И аз да му се не види, май не съм си взел ни едно фенерче, обаче за сметка на това съм с лампички, които може и да свършат някаква работа. Ще ги видим. Продължаваме разходката в мъглата. И ще гледаме да не се изгубим. Оказва се, че все пак съм взел фенерче и то работи. Така че мога да сигнализирам, ако някой тръгне срещу мене с кола, но да се надяваме, че няма да се наложи. О, човече, нормално тук се открива една много готина гледка към София, която в момента не можем да я видим. Мъглата пълзи нагоре към върха и към мене в случая. Нормално винаги се разхождахме и натам, така че отивам натам. И там е върха, който не се вижда в момента. А натам е хижа леко. И въпреки че съм добре екипиран, много тояк е, много добре държи теста.
Обаче имам вода, но нямам храна, което е грешка. В планината не се ходи така. Но поне вода има, при това е прилично количество, така че в аварийни ситуации ще стигна. Имам зареден телефон, мислех да взимам GPS-а, но не го взех. Нямам GPS. А и той в мъглата ще му е малко трудно, но знам ли. Плюс това моя няма топографските карти на Витоша. Така че разчитаме, че няма да се изгубим. Правим една разходка, следваме пътеката и това е. Продължаваме нататък. Я виж ти какво има от тука. Ама кой ти да ти знае, като не съм се качвал от 2008 година насам. Mountain Bike трасе. Там виждам, че има изкокче. Някаква рампа. Успеем ли да снимаме? Да, ето това е рампата. Макар че аз не карам, но познавам един 12 годишен дивак, който много ще се зарадва. Нека да продължим разходката. Ние сме на Меча поляна в момента. Но да, установих, че от 2008 година не съм се качвал на Витоша. Ужас! Така, аз дойдох от Меча поляна, която е там, и навлизам в Бистришкото бранище, което е там. И точно в момента изглежда като пейзаж от Властелина на пръстените малко. И е готино. И сега е теста на обувките. До тук беше теста на якето. Якето, новото яке доказа, че пази топло. Сега е теста на обувките. Не, че ще газя във вода, но как ще преодоляваме по-каменист терен. Тук вече не искам да слагам качулка. Искам да мога да се насладя на тишината и на звуците на природата. В момента съм сам в гората и е много готино. Дано и звука да се чува хубаво на видеото. Но да, около мен е гора, аз съм сам и е много готино.
Сега снимам с фотоапарата, но ако ми падне батерията, ще продължа с телефон. Ето някой идва. Ще спрем да снимаме. 1:20. Мъглата лека по лека започва да се вдига. Но на мен ми харесва, че го хванах този момент, за да снимам тази загадъчност. Жалко, че е мъгла. Тези камъни изглеждат страхотно. Отново красота. Мъглата започна да се вдига, но аз няма да я дочакам цялата. Часът е към 2 часа. Бях си казал, че отивам на кратка разходка и исках да стигна някакво ново място, открито място. И стигнах. Дойдох на открито място. Излезъл съм вече от Бистришкото бранище. Изморен съм, загрял съм. Оставя съм якито малко да поизпари. Не съм пил вода, не съм и гладен. Но лека по лека ще се връщам. Защото с планината шега не бива, трябва да сме разумни. Дали ще си тръгна в 2:30 или в 3:30, не знам. Но лека по лека тръгвам да се връщам. Иначе е много хубаво. Малко имах чуденка дали мъглата ще се е вдигнала като дойда. Имаше мъгла. Но тя се вдигна достатъчно. Много достатъчно, за да можем да си направим хубава разходка. Сега малко почивка, малко презареждане с вода и след това наобратно. Там има един много интересен камък. И сега ще ходя да го видя. И от него ще тръгна вече наобратно. Ето го и камъка.
Много интересен камък. А от тук се вижда и една друга забележителност. Ето е там далечината. Толкова близо и в същото време и далеч. Определено днес няма да е денят. Изморен съм вече. От 2008 година не съм стъпвал на Витоша. Това е повече от достатъчно като разходка за днес. И съм доволен. И ще спра да снимам, за да мога да се насладя на самата гледка. Я да видим чукарите там, дето се оголиха, да ги снимаме. Няма двора пречи. Карай. И без тях ще минем. Айде наобратно към бистричкото бранище и си жалеко. И да видим, ще се уредя ли от някъде с един чай и една чорба. Ако не се уреда, голяма работа. Хубаво, красиво, но време да си ходим. 13:55. Лека по лека потеглям надолу. Сега отивам да си взема якито и да пия вода. Оставих го 30 метра по-надолу. Два и половина. Тъмън на време се връщам към Алеко. Да мога да почина към 1 час и в 3:30 да си ходя. Тук вече сме на асфалтираната част и се чува, че не наближаваме цивилизация. А тук, за съжаление, има усеч. Защо? Не знам. В 14:35 финал. Аз съм на Алеко, но отново има мъгла. Я да видим сега какво ще стане с чая и с чорбата. Айде на Шкембето. В 15:36 чакам автобус 66, за да си хода наобратно. Край. Но Шкембенцето беше супер, така че препоръчвам сериозно.